представяме ви проекта за бюджет на община Русе за 2022 година. Според мен е редно всеки проект на бюджет да бъде представен от кмета на община. Затова ще го направя аз. Няколко встъпителни думи за средата, в която се намираме. Трета година на кризи. Кризи, които никой не беше предполагал. Кризи, за които мисля, че реакцията на община Русе и действията, които предприемаме, са адекватни и с подкрепата на общински съвети, държавата се справяме с техните последици. И COVID-кризата, войната в Украйна, най-вече покачването, това, което е притеснява на цените на суровините и дори изчезването на някои основни суровини, ме притеснява. Това е по отношение средата, в която се намираме. Какво считам, че безспорно успяхме през предходната година? Въпреки, че по закон вече не се представя проекта за бюджет едновременно с отчета за предходната година, което може би е по-нормално, аз ще дам няколко думи какво според мен успяхме. Първо и основно, ние запазихме въпреки кризите основните процеси в общината, да не пострадат и да няма нуждаещи се, да няма лица, които не са получили закрила или подкрепа. Това за мен е в времето, в което се намираме, е основна моя функция. През миналата година, до настоящия момент, считам, че успешно реализирахме и завършихме всички започнати преди мен европейски проекти. Започнахме и проекти, за които имаше финансиране, но не бяха започнати. Започнахме и ги завършихме. Те са пред очите. Пантеона, 3 март, Кея и много други. Това бе обещано от мен и мисля, че беше важно по отношение на приемствеността. Нещо повече, кандидатствахме в период, в който няма европейски фондове, защото не е започнал формално периода. Ние кандидатствахме директно пред Европейската комисия и осигурихме средства за общината и за общинския бюджет от проекти, които реализирахме директно с Европейската комисия. Много важно за мен е, успяхме да обърнем лицето на държавата към Русе. Нещо, което беше основен мой приоритет. За да може да има развитие Русе, той трябва да бъде приоритет за държавата. Не може да се справяме сами с последици от 30 годишно недооценяване, недоглеждане за значението и същността на един такъв град за България. Мисля, че активните ни действия в тази насока, привличането на погледите на президент, премиер, премиери, министри, защото това беше друга част от средата ни и нашата реалност, промяната в държавното управление, неотклонно бе моя политика да обърна погледа на държавата към Руси. Много се направи. Средства се дадоха за различни инициативи, за буферния паркинг, за летище. Тук бяха в кризисните моменти и президента и премиера. Бюджет. Какви са основните ни цели? Първа основна цел в време на толкова близка до нас война е запазване на основните функции на общината и спокойно съществуване на хората. Това е много трудно. Тази година през януари месец тока, който платихме, беше 260 000 лева за един месец. Миналия януари месец платихме 60 000 лева. Сами разбирате за какви кризисни, рязки покачвания на стойностите на суровините горе. Храните, брашното, месото, всичко това се покачва. Това изключително затруднява нашата работа. Но основната ми функция, мисля, че ще справим да запазим нормалното функциониране в тази година на криза. Но, освен това, мащабно подобряване на микроградската среда. Всички междублокови пространства са проучени. Това от не повече от половин година работа. Междублоковите пространства в града не са обособени имоти. Нито един кмет до сега не е можел да изчисли общата им площ. Те трябваше да бъдат измерени. Това нещо е направено и в момента вече може да се каже какви ресурси са необходими за техния ремонт. През тази година се отделят повече от 10 пъти повече средства поне към момента на приемане на бюджета за асфалтиране на междублокови пространства спрямо миналогодишната. Ремонт на улици. Освен в град Русе, в малките населени места ви предлагам с този бюджет сумата решително да се увеличи от
700 хиляди на 1 милион лева, което ще подаде възможности на кметовете на кметства по тяхна преценка доста повече неща да направят, отколкото през предходната година. Непрекъснато и неотклонно всеки петък в отчетите ви казвам кои улици сме сменили с енергийно ефективно осветление. Освен че провеждаме в момента енергиен одит на осветлението във всички населени места и града, непрекъснато подменяме осветителните тела с енергийно ефективни, за да намалим разходите ни за електроенергия. Продължава разполагането на нови елементи в микроградската среда. Пейките, които слагаме, не са старите познати метални пейки. Направихме в Русе пейки, каменни, монолитни, с герба на нашия град. Продължаваме да разполагаме много други елементи. Ремонт на общинските жилища. Тук със съдействието на Общинския съвет се започна един процес с малка част, 3% продажба на жилища, да се формира един голям ресурс, с който да се реализира мащабна програма за ремонт на останалите жилища на много бедни хора. Това нещо е наш приоритет. Освен това, започва строителство, избрани изпълнител на новата детска градина в центъра. Изключително важно нещо за много млади семейства. Започва подписане договора с изпълнителя за строителство на нов корпус в Васил Левски. Да може и това училище да премине на едносменен режим. Започва строителството, вече проектирането е готово на новата скейт площадка. Изключително важно за мен е моите хора да са навън, не пред телефоните само, а да могат да спортуват. Ремонтираме няколко ясни едновременно. 4-та, 5-та и 9-та. Поливна система на Кея се изгражда. Трябва да я видим пролетта. Мащабни ремонти в няколко училища. Училището в Образцов Чифлик, което беше забравено. Това е най-старото ни училище от Митхат Паша, създадено уникално за България. Подкрепяме с ремонт на покрива. Училището в Мартен. Близо милион. Това училище изглеждаше като бомбардирано. Сега трябва с част финансиране от общината, част от фонда за енергийна ефективност в София, сме осигурили средства да започне мащабен ремонт. Училище Ангел Кънчев. Прекрасно, но не и да го гледаш отвънка. Мащабен ремонт на това училище, за да се промени. Предвиждаме средства за построяване на нов паметник. За първи път от все паметника Васил Левски, който беше частна инициатива на граждани. Сега общината предвижда средства за строителство на паметник на Стоян Михайловски. Тази година има годишнина от написването на химна. Стоян Михайловски е бил в Русе преподавател. Сега, възстановяване на летище Русе. Тема е изключително важна за много от нас. Идея, която е изцяло на ръководство на община Русе, идея, която към първоначално буреше недоумение и дори надсмешка в държавата, смея да твърдя, че в момента сме направили така, че това да е приоритет за държавата. Строителство на плувен басейн. Тук на миналата сесия с ваше съдействие започва един мащабен проект. То няма да е само басейн, цял комплекс. Надявам се също това нещо да в годините да успеем да се справим. Ремонт на сгради, които бяха забравени с години. Симеоновата къща, предвижда се доста голяма сума, за да започне този ремонт. Клуба на дейците на културата. Предлагам на учениците да отидат да видят клуба на дейците на културата на Русе, на какво прилича. Предвидена е средства, за да се ремонтира. Там покрива е паднал, стенописите са кожушени и не прилича на нищо. Също така покрива и фасадата на доходното здание. Ние дължим грижа на нашата емблематична сграда. Следващ наш приоритет. Много по-съществена подкрепа на културата, на спорта и на читалищата. Субсидията за читалищата, общинската, предлагаме да се удвои след 3 години на COVID и буквално спрял живот в читалищата, защото беше забранено да се събират, ние отвояваме, предлагаме да се отвои от Общинския съвет субсидията за тях. Увеличават се средствата по програма спорт не само, но и постоянно се увеличават тази година средствата на Общинското предприятие спортни имоти, с средствата на които ние подобряваме изключително и правим нови обекти, подобряваме
съществуващите. Сигурността е друга наша основна цел. Тя е невидима сигурността, не може да се оцени, не може да се пипне, но и струва много пари. Но това е изключително важно, включително и за качеството на живот на хората. Увеличаваме камерите в града, закупуват се нови, тук в центъра са поставени преди много години, предвидени са средства за подмяна с съвсем нови камери. Увеличени са средствата за звеното КОРС, но отделно от това предлагаме и средства за общинска полиция. Тече в момента конкурса за общински полицаи, които ще имат функциите същите като на полицаите, които ние познаваме. Това нещо е наш приоритет. Но освен това, след дерето в Николово, който живее в Николово, знае колко е важно да бъде почистено дерето миналата година, защото ако изпусне язовира, тази вода трябва да отиде в дерето и да не залее селото. Тази година почистваме Долна Бланово, а за до година, живот и здраве, предвиждам червена вода. Следващ наш приоритет – подкрепа на родителството. Не просто подкрепа, с миналогодишния бюджет ние направихме първата крачка с подкрепа на увеличаване на раждаемостта, с първа общинска сума, която даваме за второ дете и близнаци. Тази година в бюджета, с оглед на нашия приоритет, забелязваме следното – пълно отпадане на таксите в детските градини. Това е държавна политика и в общинския бюджет постъпват средства, с които родителите вече няма да има нужда да плащат такси в детските градини. Ръст на средствата по програма Invito, нещо изключително важно за много семейства. Ръст на средствата за скрини на гръбначните изкривявания и на спортуващите ученици. И трите ми лица спортуват, изключително важно са тези средства. В Русе това е започнато преди години, сумите се увеличават и общината се грижи за спортуващите деца. Изключително важно за мен е да направим следното. Пак в подкрепа на родителство. До миналата година софтуерно кодиране, т.е. програмиране и роботика изучаваха децата, на които родителите са решили да ги заведат в ЦУНТА. Или учат в математическата гимназия, или това са само малка част от децата. С настойчива политика, нашата цел е всички деца във всички училища да имат възможност да изучават и роботика, и софтуерно кодиране. И да надскочат често пъти по-късо гледите си родители, които не виждат необходимостта от това. За тази цел вече учители от училищата са обучени и програмата се подкрепя със средства и в настоящия бюджет. Следващ наш приоритет – усилване на способностите на общинските предприятия. Общинските предприятия са ръцете на всеки кмет. Няма да характеризирам в какво състояние бях, но за трета година подред нова техника, увеличаване възнагражденията на работещите, защото няма как да задържиш строителен работник с 750 лева или да очакваш той да свърши работа. При положение, че във всяка строителна фирма той получава съвършено различни средства. Тук предлагаме усилване на способностите с хора и машини нови. Отделно капитализиране на общински транспорт, пред който е представена изключително трудна задача. Общински автотранспорт да стане единствен превозвач. Това означава да поеме отговорността, но и да поеме всички приходи. И да позволим на това предприятие, крайна сметка, да реализира поставената му транспортна задача. Защото към момента има и нелоялна конкуренция, и остарял автопарк, дори и липсващ. Така че това предприятие ще бъде капитализирано, то е търговско дружество, за да може да изпълнява поставената му транспортна задача. Следващ наш приоритет, който предлагам на Общинския съвет е повече социална подкрепа за нуждаещите се, защото това е една от основните функции на община, така възникват общините. Всички да помагаме на нуждаещите се. Всеки един от нас рано или късно ще бъде нуждаещ се. Какво правим? Повече граждани да използват механизмите лична помощ и асистентска подкрепа. Това са хора, които не могат да се обслужват сами и ние увеличаваме обхвата на тези две услуги.
Три нови социални услуги предлагаме в бюджета за лица с психически разстройства и деменция и за тежки и множествени увреждания. Това е изключително важно за много хора, които само така могат да поддържат нормално съществуване. Нещо много важно, като последен приоритет ще ви изложа, но не на последно място. Тук, може би, младите хора също ще го оценят. Това е достъпността и сигурността на информацията в общината. Общината трябва да спре да бъде едно книжно царство. Само да си пишем писма и 122 000 писма миналата година са внесени в общината. 122 000 си имат номера. За да подпише кмета отговор на едно такова писмо, под него трябва да има няколко подписа. Това писмо изминава дълъг път в администрацията. Колко по-лесно би било, ако информацията е публична и много от отговорите хората ги намират в телефона си. Затова от миналата година сме започнали и настоящия бюджет предлагаме да продължим реалното изграждане на географско-информационната система, ГИС система на град Русе. Това означава много слоеве с различна информация. Всяка желана от вас информация, кои са имотите за поднаем, кои са имотите за продажба, къде има цветни контейнери, кои лампи са нови, кои са стари, къде ремонтират комунални, къде ще ремонтират следващия месец. Цялата информация, над 60 слоя информация, може да бъде намерена в географско-информационната система. Община Русе от година по нея се работи изключително активно, определени са в отделите служители, те са преминали обучение и трябва да качват тази информация, която да бъде достъпна на граждан. След извършен одит на информационните системи и сигурността в общината, одит външен, се закупуват вече сървъри и техники, а не пожелание на клиента, както се казва или на служителя. Закупуват се, защото са необходими. И с новите сървъри, с новите компютри се повишава възможността да няма изтичане на информация, това да се затрудни максимално, да няма пробиви в нашата информация и сигурност. Много важно нещо, което е основна задача пред директора на дирекция местни данъци и такси, община Русе не фигурираше в нито едно приложение на банк, мобил. Много хора имат средства, но нямат време. Както си плащаме ток, телефон, кабелна телевизия, така трябва всяко плащане към общината от най-малкото до най-голямото да може да го правим от телефона. Към момента вече на 4 или 5 банки, 4 със сигурност, имаме сключени договори и продължаваме да развиваме тази система. Няма да давам повече конкретна информация по отношение на конкретни улици, конкретни машини, които предвиждаме да закупим. При въпроси ще отговарям на тях. Молбата ми е да подкрепим бюджета. Самата държава направи заявление, че в средата на годината ще има актуализация на държавния бюджет. Ние нямаме стъклена топка да знаем какво ще се случи. Ако е необходимо, всяка промяна ще бъде предлагана от мен на Общински съвет Русе за вземане на решение. Предизвикателствата са много, трябва да бъдем сплотени пред тях и разумни и мисля, че ще се справим. Сега след моето изказване моля да изслушаме Емилия Пенина, директора на дирекцията финансовата, която ще направи някои корекции по бюджета, които сме забелязали като грешки. Преди нея само ще кажа 2-3 думи по отношение на направените предложения в комисиите. Има постъпило предложение сумата по програма Култура да се увеличи допълнително с още 10 000 лева. Приемам това предложение. Увеличаваме сумата по програма Култура. Направено е предложение за така наречения културен чек. Това означава завършващите, това е много интересно предложение, завършващите абитуриенти да получат от община Русе ваучер на стойност 20 лева, с който могат да посетят русенските културни институции. Опера, театър, куклен театър. Да дадем възможност на младите хора да отидат на
културни мероприятия, които са различни от масово посещаваните. В някои европейски държави, като Италия, има такъв закон. Като народен представител съм правил предложение да има такъв закон и в България, то не бе прието. Но за община Русе приемам това предложение и ще го включим в бюджета. Има постъпило предложение да се изгради защитен екран за сградата на бившия дом на учителя. По същия начин, по който е изграден защитен екран на сградата на старата полиция. Приемам това предложение, то не е на никак малка стойност, но дължим уважение към сградата. Докато се осигури финансиране, този външен вид е недопустим за главната улица на град Русе. Приемам това предложение на общинския съветник. Средствата за тези неща, които ви казах, предлагам да бъдат взети да се осигурят от резерва за непредвидени и неотложни разходи. Резерва тази година беше почти 1 400 000, 1 380 000. След като направим корекциите, остава 1 260 000. Приемам тези три направени предложения. Взема думата за реплика по повод думите на академик Белоев за летището. Първо да кажа, че според мен не бива кмета да представя бюджет, защото една цифра не чува. Ако отговорим за бюджет, става въпрос за цифри, става въпрос за проценти. И това е важно хората да го знаят. Така се мисля аз. Що се отнася до летището в инвестиционните намерения, е записано възстановяване на инфраструктурата към летището. Сега за това летище така и не можахме да разберем какво стана. Министър го иска да стане държавно, а господин Милков каза, че ще стане общинско. Не знам как точно е насочено вниманието на държавата към това летище, ама до този момент ние нищо конкретно не знаем за него. Знаем само за едни добри намерения. Знаем за едни малайзийци, и нищо конкретно не знаем. За мен е, тъй като една от комисията зададох въпроса и не получих смислен отговор, какви средства са заделени за тази инфраструктура. За мен е това е наливане в каца без дъно. Така и не е ясно точно какво най-накрая ще се случи с това летище. Излезе една публикация, в която хората изчислиха, че всъщност ако летим от Русе до София, ще спестим 2 часа и ще платим доста по-скъпо, отколкото пътуваме с автобус. А не е ясно и дали ще мога да се върнем. Така че, според мен, не бива да се бърза с инвестициите в, в летище Русе и в края на края ще някой трябва да ни каже какво ще стане там. Благодаря. Благодаря, господин Дяков. Следващото заявление е изказване на господин Костанев. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Милков, аз само ще направя няколко допълнителни пояснения към това, което озвучи кмета като наши предложения за две от точки, две от нещата. Увеличаване на средствата в програма Култура с още 10 000 лева. Това го правим вече трети бюджет. Мисля, че програма Култура е изключително полезна и резултативна като работа, като задоволяване интересите на много неправителствени организации и сдружения, които кандидатстват и получават съответната подкрепа по тази програма, така че моля ви да подкрепите увеличаването на средствата в тази програма с още 10 000 лева. За културния чек. Това се говори много отдавна в Европа, говори се и в България, но ето че дойде ред да го предложим и в нашия град. Има го вече на картата на България. Това са по 20 лева като за кои точно ученици предстои да го обсъдим и допълним, да не затваряме струва ми се само в тия, които завършват,
но да кажем с отличен успех, спечелили призово място в държавни или международни състезания, челни места в конкурси, награди от местни и национални литературни и други художествени конкурси, призови места в национални музикални прояви, участие в награди за художествени фотоизложби. Можем да направим ветрилото по-широко. Принципът е, че ние искаме за тази програма като старт 5000 лева, по 20 лева е един чек, 19 училища, по 15, 10 ученика горе-долу. Мисля, че ще се вмести програмата в тази сума. И моля от всички нас активно да я подкрепим тази програма, защото тя наистина е полезна. Ако успеем да я внедрим и успеем да я направим реалистична и да повярват младите хора в тази програма, да ходят на театър, да ходят на изложби, където е платено, да ходят на постановки на кукления театър за възрастни, на оперни спектакли, на симфонични концерти, надявам се, че ще получим съответното удоволствие това да бъде резултат. Благодаря. Благодаря и за субсидията за кукления театър в размер на 10 000 лева. Това, което искам да предложа тук, аз говорих и с господин Косо Станев, господин Дяков, е този културен чек. Съжалявам, че го казвам тук, просто не присъствах на комисията по култура и сега ще кажа едно такова предложение, с което ще ви помоля те 5000 лева за културния чек да отидат за кукления театър. И да рече, втора година господин Милков увеличава субсидията на куклен театър Русе. Но и постиженията, които ни показаха през изминалите две години, показват, че това, което правим, не е напразно. Освен това ви благодаря за подкрепата, която им дадохте за външната сцена, откритата. И аз мисля, че тези 5000 дадени там, ще ги видим. Той е като притчата за сеяч. За семената, които хвърляш на пътя и те не поникват, и за тези, които ги хвърляш на разораната почва. Тъй като държавата го е предвидила, това обучение. Нека тези 5000 ги дадем на кукления театър. Моля ви, колеги, това е молбата ми. Благодаря. Ще направя едно предложение на тази сесия, тъй като съм убеден в неговата неотложност, освен в неговата целесъобразност. И да го направя, обаче ще обърна и внимание по темата за поставянето на екрани на знакови сгради в нашия град, свързани с културното наследство на Русе. Нека не забравяме, колеги, че освен дома на учителя, и това напомнение не е само за господин Кмета, това напомнение е за всички нас русенци, че множество други сгради също се нуждаят от подобни екрани. Само ако се разходим в централната градска част, ще видим, че от такъв екран се нуждае вече регионална библиотека Любен Каравелов. Преди две години беше смъкнат шпил от полата, така остана. Руши се фасадата на тази сграда. От екран се нуждае и клуба на учените. В момента ни стълбището на тази сграда е паднало. Не е само фасадата. От екран се нуждае и клуба на писателите. В Русе има две сдружения на писателите. Дворът е, в него расте гора, каза го вече на една сесия. Гора от дървета, гора от буклуци. От екран се нуждае явно и нашата художествена галерия, там има изключителна нужда от ремонт. Оценявам усилията, които се правят за тези две знакови сгради, каквито са клуба на културните лица, на лицата на културата. Също така на желанието да се направи нещо и за дома на учителите. Но ние не трябва да изтърваме от поглед това, че тези сгради не само се рушат, но в тях изчезва съдържанието, което ги населва. За разлика от масовата култура, от общата култура, това са домовете на учени, писатели, художници, джазмени. Този дух изчезва заедно и с самите пространства. Конкретното ми предложение е следното. Наред с годишнината на Стоян Михайловски през тази година, 130 години има и Българско търговско параходно дружество. В момента паметника на моряка се свлича. Едно също знаково място, паметник построен преди
130 години, свързан с известното име на русинския скулптор Владимир Владимиров. Всяка година българските военноморски сили провеждат своето тържество там. Това е любимо място за русенци и за гости на града. Приключвам с това, че обикновено трябва да се предложи, разбира се, някаква сума. Системата е стартирана. По електронна система. 30 гласа за, 2 против, 14 въздържали се. Господин Юрий Георгиев е ръчен за. 31 гласа за, 2 против, 14 въздържали се. Бюджета на община Русе за 2022 година е приет.